Работата. Брамчета. Бригадата днеска, 22 септември. Село Каравелово. Бяхме и в Богдан, при една баба Мария. Сега сме в село Каравелово. Тук вървят така с вятъра, пясъците се дигат. Вече е почти изсъхнало. Има и българско знаме. Тук това, което прилича на улица, всъщност са дворове и реката е напуснала корито си. Тук не е коритото на реката и е минала зверски напряко през дворовете, където мъкне големи дървета реката, събаря зидове, събаря постройки, по-малките постройки са заминали, оградите, всичко е заминало. Първите етажи пълни с тиня, ето тук са отвоювали от тинята, доброволци са изкарали. В село Каравелово реката е била толкова зловеща и то всъщност това вече цялото село е било река. Е навачила, е наблъскала огромни дървеса. Това са стопански постройки и огромни дървеса от планината са наблъскали, разбили, натъпкали, нагнетили до 2 метра височина. Нивото на водата тук е било над 2 метра, е къде е линията. Ръката съм си я дигнал над главата. Над 2 метра ниво на водата, река, която влаче дървета. Тук не е улица, не е площад, тук са били дворове. Сега е разчистено. Вижте една круша мехметка. Разкошна круша, която е оцеляла. Разкошна стара круша, над 100 годишна. Мехметка. Има и крушки. Но специално за тези дворове почти единственото, което е оцеляло, е тая круша. Там по-нататък се мярка в друг двор една ябълка. В село Каравелово, ело всичките къде хапват сладка круша, хубави едри крушки са това, не са случайен сорт круши. В село Каравелово прелявата река е направо помляла всичко. Тук сега багерите са чистили, но от постройките на хората е вадено на ръка калтини от доброволци предимно и войничета видяхме днес. Много организации и структури изпращат хора, но така или иначе си има и все още нужда от хора. Ето как е наблъскано по стени, по огради. Вътре от тези помещения трябва да се вади, които помещения. Така че работа има. Работа има. Не сме на площад, тук са дворове. И сега хората по някакъв начин ще трябва обратно да мислят тия дворове как ще ги превърнат отново в дворове. В момента е в някакъв такъв западен стил. Само постройки, дърветата им са пометени от прииждащите големи дървета. Единични големи дървета са оцеляли в ниското в Каравелово. Някой орех, някоя круша. Всичко друго е буквално пометено. Буквално пометен. Единствено къщи. Това са вече нови стълбове. Има още много работа и когато идват доброволци, някак си връщат вярата на пострадалите, че това са слоеве пясък. Има места наблъскани с тиня, натрупано, наблъскано, заринато. Много. Довари изчезнали. Казах, това са дворове, това не е площад. Село Каравелово. Почти няма нищо, освен къщи останало. В тая ниската част на селото, която не е никак малка. Аз само един отсек снимам. А пък са много, много, много пострадалите къщи и за момента бивши дворове. Тези хора по някакъв начин
Сега ще трябва да умът как това да го превърнат отново в техните дворове. Желая на всички да бъдат съпричастни.